паркет. Честит паркет. Правим ремонти, местим жилища. След малко имам среща с Дамян Попов да говорим по работа. Днес е ужасен студ. Отиваме към срещата с Дамян Попов. Той е път отивам към ракета, но съм си взел портфела. Тук сме с Дамян Попов. Да се сложиме качулките, да сме по-готини. Ще снимаме брутален клип с него. Ще ви направим съпечастни с това наше голямо дело. Точно така. Така. Видяхме се с Дамян Попов. Ще направим много як клип с него. Другата седмица да снимаме. Отново кой? Ново джем. Джеймс, какво става? Къде отидете? На турне сме, брат. Отиваме Търново, Варна, Пловдив, Видин. Сега бях на среща с нашите спонсори и всичко мина. Супер! Кога, къде? Кажи на хората. Днес, на 25-ти, сме в Велико Търново, клуб Мелан. Така. Утре сме във Варна, в клуб Мачете. На 30-ти април сме в Видин, клуб Импулс. И на какво остана? Пловдив, библиотеката на 7 май. Ще ни сгазат и продължаваме. Жим, кои сте вие? Out in Space. Ние пък с Жим се срещаме за други неща, защото да, ще ти кажа разни дати, на които ще снимаме с Дамян Попов. Играем. Ще пътуваме малко към Варна. Яко. Ще снимаме там. Яко. Така че, да. Ще говоря след малко, хайде. С Джемеца се видяхме, те отиват на турне, чухте всичко. Имаме ни стикери, баш Motion подарък. Чудя се някой дали има интерес да му подаря някакви. Баш Motion най-големе, бе? Направихме едно разговор, че с Худини. Худини го познавате, голям звяр. Аз отново съм в задръстването. Срещи по банки, документи за банки, страшна работа. Добър. Я кажи нещо за блога. Блога е гранка, аз се пръскам. Харесва ли ти? Не, но макези да. Супер. Сигурно хората кидат. Надявам се, да. Днеска видяхте, хорих да се разправям в банки. Среща с Дамян. Има много вятър, съжалявам. Утре ще ви водя на ремонт. Цял ден ще сменяме паркет. Аз се качвам да правя презентации отново и да пиша концепции. Ще се видим утре на ремонта.